Сега снимам. Да направо бахти лъжица. Момиче. Добре. И днеска играем в Ендъргот. Айде стига забравимето на сервера, бе. Ендъргот! Така. Аз го казах, ама ти пак тъпаизата. Сега ще се бахтим. Ама няма с кой. То с няма ще скача, майде. Къде е? Къде изчезна тосо, е? Няма. Обичам лъкове. Христи, да. Някакъв бро 19 минути. White Wolf ни е тръс. Труце. Труцка. Аре да бахтим питите. Скачай си ги бахти сам масничка. Аре. Са бахтиш ли? Сам ще бахти. Гледаш ли сега? Ще бахтя тебе. Ела пред мене. Сам критикал чуй, бахтят. Хакер! Само критикал. Хакер. Вижда се как скачаш. Няма. Така, гота амнезия, трябваш 54 хак, така бамни го. Виж го какво прави. Виж малко да се върти. Виж го какво прави, аз не мога така, ама... бам се. Критикал не можеш. Пиратски. Ела тука. Деца аз. Нацни F5 скачай. Ама те гледай нагоре. Не виж те гледай и цъкни F5 скачай. Но втория F5 дет си гледаш лицето. Малко пачавра си ти. Къде си е? Ще скачаш ли? Маршо, ще скачаш ли? Аре скачай. Къде си е? Не, в дупката! Е? Защо в дупката скачате? Пити. Едно, тръж, две. Аз съм с дефа, пак. Да знаеш, че не съм скочил. Къде си скочил? Трепа някой копили. Къде си е? Той си ти е обиняка. Омага, взех едно лек. Дай ми го Маршо. Взех и фул меч. Про тройка. Мръсни, как ми взе нещата. Не ми трябва про тройка. Аз съм фулк. И аз съм фулк. То си някакъв. Омага, оцелих някакъв. Какъв? Забих се в той човек. В коя? Убил го. Защо всички скачат в дупката по дяволите? Елам ли? Не знам, защото сигурно има краско мега. Ами то въобще не си личи. Ще скача в дупката ли? Не бе, ти добре. Бе, то го пасна един път и се отиде човек. Та ти ли си? Ти си. Че кой друг може да е толкова грозен колкото тебе? Ой! Имаш ли стренка? Имам, ама сплаш. Вой, то те прибил, бе! Той си ме убил, си били ме направи. Дим са смили като кон на среща. Тук има един, я го разстрирай. Чакай, я. Я, отзаре, его. Вой, аз дарих тебе без да искам. Вой, бах ти на бъс, човек. Как го разстреля? Щупи го. Горкото лапи. Мълчу, ей. Не ти, бе. Знам. Имам 3 спитки, пък нямам стрен, така. Ко правиш, про. Къде са набрал в него? Чакай, гледай го това копе. Бах ти пича, брат. Аз съм маха между другото. Какво правиш, ма? Христи! Христи. Warp and Tune. Да си взема полшенки. Трепа го. Защо ми свършва толкова бързо полшенките? Не е честно, не. Просто не е честно. Защо не е честно? Хум мазе. Взех пак тройка, супер.
Аз пък хвърлих гащите от протройката. Ако се чуди, ти е фулка съм. Вече е с 2 лек, ама това едното ще го запазя. Защото мразя. Не знам, брат, мразя да скачам с много лек. И аз пак обичам и да умрам после. И после садвам. Чакай. Някакви двама са скочили, един се обира честа. Да ма е хубаво. Ар бързо е. Чакай, бе, нали трябва да взема нещата. Гледай, един так да ме блоква, протас. Да, ти за моите. Да, ама кой ти ги даде, аз? Аз ги купих едни. Кой Не, та аз пак ще също купи си един ги стак? Скачаме ли? Така, хора, Виж тук има някакви. Съжалявам, но трябваше да кътна, всъщност не знам какво се случи с клипа, но... Добре, аре, сърбе. Чакай, бе, нямам пошанки. Аре, Така, 2... аз сърбах вече. То пак 2... се махнаха, те стоиха в дупката пак. Една... О, Бънито пак е тук се обрадва. Да го убия ли пак? Що да не? Скочи ли? Не още. О, тук е той. Аре, две. Аре, две. Скочи ли? Скочих. Добре. Обаче ми лагва много, не знам що. И Бънито гледа към мене, много гадно. Бах ти кравара. Аре, Бънка, ела, да те убие, да ти взема пак Някакъв свобода. скочи. Има страска, бе, ти айранка. Някакъв Да, бе, скочи. голям айрон. То си кила уреди. Много айрон. Много айрон. То сма изяде леко е. Не, ти годинка беше. Аре, какво става тук е? Ча да го разтрия това малко. Аре, стига ма бюе. Чупам го! Чупам го! щупи. Ти си го щупил. Чакай, сега е Аре, момента. стига ма бюе. Взех леки. То с фулка ли беше? Аре бе, за тебе! Чакай, пак ми свърши. Къде си, бе? Чакай, тук съм. Какво тук? Мен то ще ме уби. Иди. Да, аз съм при тебе вече. Аре, бе, човек го трепа, е. Чакай, не знам къде. Чакай, Какво че ми стана, залаги бе, живота, не знам защо. Къде си, бе? Аз заобиколих се, прибрах пак до тебе. Чакай, че ми лагва като лайн. Аз пак съм махам. Ма аз пека ли? Да. Да се спечеш хубаво. Айде то. Взех фук. Да, бе. Взех фук? В смисъл, наградник. Аз пак взех един лек. Човек днеска играем цял ден с фулки, взимаме фулки. Да. Какъв е този късмет? По принцип, като скачам с А фулка, какво метнах си меч? винаги умирам. Не знам за какво. Що сме пичове. Много ясно. Кой така че не сме пичове? Уебаме майка. Нали така? Да, то е безплатно. О, готов съм на Warpaint, има някакви То си има легендарка, човек. Бахти мощ. Не, аз нямам легендарка, не изобщо. Чай дъмпшер, то с едно в едно. Ама може да е килаура. Така, спитка. Аз съм на енда, да знаеш. Вече знам. Яла варпите. За кого? Ти. Warp End. О, аджето, то се е пече. Добре, хора. Това беше всичко от мен. Малко тъп. Умиргахме, защото Ендърнът затвори. И така, това беше всичко.